Ние тук какви неща вече започнахме да разменяме. Някак най-различни си аурата начин... ни се отвори след тази благотворителна кампания, за която коментирахме преди малко. Срещу и колко е добро. Срещу тебе човек, който ей така изведнъж взе, че свърши работата на толкова институции, закупувайки апаратура и ковиози. За... Колко станаха болниците? Ами, знам колко са е броя на ковиозите за миналата година. Да. Са 7. А болниците, и сигурно и те са толкова. И всичко това само с любимото нещо, което по принцип прави, да снима. Mm-hmm. Сега се намесиха и бижута, и всякаква форма, с която да можем да подкрепим една стара твоя идея, но нова като че ли май в момента, по-актуална сега инициатива. Разкажи ни. Идеята за благотворителността е 3 годишна вече. Но сега, като че ли взе някакъв друга форма, взе, която е доста по-сериозна, и затова и променихме вече малко, системата се налага да я променим. Не може вече да се разчита само на снимките, които прави, и след това ги продаваме на търг. Пак интуитивно, и аз не знам откъде, ми дойде една някаква мисъл в главата, педиатрична линейка. Ми викам, чакай да напиша в Google какво е това чудо. Ма идея си нямам, нито съм виждала, нито съм чувала, нито съм знаела, че съществува такова нещо. И написвайки, всъщност, видях какво е педиатрична линейка и знаех, че това е следващото, което искам. Зрителите могат да видят как изглеждат. Ние също от Google сме извадили тези. За съжаление, това е единственият вариант. Те са примерни варианти. В страните, където ги има повечето, мисля, че почти във всяка страна в Европа има, може би тези дори, които ще ги покажат, са американски тип, но това е приблизително да добия представа какво е педиатрична линейка, колко е различна. Това не е просто една обикновена линейка, в която се возят деца със специализирани уреди. Могат да видят отвътре колко е различна, колко е направено детето, не дай си Боже да стигне до там, да се чувства спокойно. Вече виждат нашите зрители. Да, след малко се надявам да видят и още нещо. Ето, това са така наречените детски линейки. Какво представляват те отвътре? Какво има в тях? Ами, за съжаление, ето, точно отвътре, категорично, да, в смисъл, и аз към този момент ориентирам я само по снимки. Все пак, докато се събере една по-сериозна сума, и тогава вече можем да започнем. Има ли си и тези ковиози, които са така, за пренос вътре? Точно това щях да кажа. Значи, почти една втора от цената на линейката е въпросният транспортен ковиоз. Изключително много държим на него, защото дори в, мисля, че в една или в две болници имат транспортен ковиоз, но нямат реално линейката и той е неизползваем. Така че ние искаме линейката да бъде дарена с транспортен ковиоз от най-висок клас. Каква е цената, извинявай само? Към 50 000 лева. Само ковиоза. Като казахте за... Значи говорим за 100? За събиране на средства. Тук е мястото да кажем на нашите зрители, че има няколко начина да подпомогнете тази кауза. Единът от тях е да изпратите дарителски SMS. Сметките са тук при нас. Колегите могат да ги спишат на вашите екрани. Виждате и дарителският SMS с текст на латиница DMS кауза на номер 17777. Цената на един SMS е 1 лев. А дарителските сметки може да намерите на сайта на News 7. Така, има и друг начин да подпомогнем каузата. Отново след малко ще повторим DMS-а, как се става това, с изписване на кауза на латиница и изпращане на 17777. Но кажи ни как можем с хубави, не говорим за съвсем така стоки, които са умалели или много използвани, как можем да участваме в базара, събирането на средства, от които ще отидат за линейката? Сега, само да уточним. Сдружение Кауза, така, което всъщност седи зад идеята за тази линейка. Добре, седи зад идеята. Да си кажем как стоят нещата. Ами, като я вземем, тогава вече ще сме основоположници. Към този етап в момента е идея. Значи, нашите идеи, с които искаме, са малко по-различни от това, което се включиха допълнително хора, виждайки
постингите във Фейсбук, които съм пуснала. И всъщност оттам дойде и идеята на някаква дама, която живее, дори не живее в България, мисля, че в Лондон. Момичето ни написа, може ли да помогна по този начин. И всъщност човек, който е... Лично аз видях на страницата поставена вещ, да? Или предмет, точно. Които са, пак казвам, това не са онези вещи, които искате да изхвърлите. Не, достатъчно не, запазени, нови и добри, които са с поставена цена. Да, просто момичето измисли един вариант, в който да бъде подпомогната каузата, като направи една специална страница, мисля, че акция линейка е кръстена, в която всеки може да дари нещо, което иска. Например, аз съм дарила бижу, купих си едни сандалети, някой друг беше пуснал плетена шапка и по този начин, представяйки след това вече касовата бележка, всъщност от плащането в банката или чрез PayPal или там какъвто е метода, тези пари след това вече трябва да достигнат до нас. Аз по същия начин преди малко ти разказах за просто купени от... Да. Дисни магазина, обувки за мисля, Вая, които се оказаха... притежателя, да, веднага. Които се оказаха просто, че са друг размер. Ако аз ги сложа като снимка с цена на страницата и да речем човека Хикс ги купи, да? Изпраща на мен ли парите или изпраща на вас или как плаща. Става... То там е описано. Може да плати по това банков всичко... път, може да плати през PayPal, зависи вече от където причина. Разбира се, но по сметката банков път... е ваша, на вашата организация. Значи, една от банковата сметка е наша. Навсякъде си пише, тъй като вижте, трябва на хората да бъде ясно. Много хора, различни, решиха да помогнат каузата, защото тази линейка не е за мен. Тази линейка е за всички, които имат деца и не дай си Боже се наложи да стигнат до нея. И всеки намери свой начин. Сега, разбира се, има основна сметка дарителска, която е на сдружение кауза, но то си пише и DMS, който е към нас. Има и допълнителни сметки, които са създали хората, които ни помагат. Съответно, някои от сумите вероятно ще отидат при тях хората, имат право на избор къде да и как да платят и след това те ще ги дарят на сдружението, за да може да отидат към общата сума за закупуването. Както, например, бях пуснала един статус, който наистина го сънувах, че ако 100 000 жени или човека дарят по един лев, линейката ще имаме, как се казва, след една седмица. Утре. Добре, утре. За мен, ако ме питате, утре ще е, да. И го бях пуснала и всъщност, знаете ли, че имаше ефект. Да, много шервания се получиха, дори продължава още и вече сумата по DMS само е към 4800 лева, като допълнително към нас, към тази идея се присъедини и Боби Ръгбиста, така му казват, разбира се, на момчето, един от участниците във V-Brother, който много при сърце взе каузата и по същия начин и той помага. Непрекъснато пуска постинги, измислят всякакви варианти, за да може да се помогне. И така всъщност сумата и чрез него нарасна до приблизително 4800 лева, само от DMS. Това за какъв период от време? Вижте, различно е сега. Той DMS си седи от началото на годината, но като цяло, да кажем, едни 3000 лева се натрупаха за период от 2 седмици, може би 3, зависи. Как подходиха институциите, как подходиха, свързали се с някой от здравно министерство? Сами сме. На този... Може би така по-добре ще работи, ако се мине към министерство. Тази линейка трябва да обслужва какво след време, как тя ще бъде, към бърза помощ ли? Поред мен това е... Първо, това не съм аз силна по тази част. Съпруга ми се занимава с тези въпроси. Значи, аз мисля, да че приоритет... Да намерим ли, тя ще си намери място. Мисля, че приоритет ни е да съберем голяма част от сумата, за да се тръгне за закупуването и за оборудването, което е доста сериозно. Тогава защото... ще имате нужда от консултанти и медицински лица, хора, които знаят какво трябва да има. Тогава лесно ще се намерят. Важно е да има пари. Да, те лесно се намират, когато нещата са готови. Иначе, за да можем да съберем такава сума, трябва кампанията да стане на национално ниво. И ние измислихме още един вариант, освен снимките и изложбите, които ги организираме, записахме песен.
вече е записана с едни от най-популярните лица на нашата естрада, да кажем, макар че те ми казаха, това не е естрада. Много са. Имената са много, имам дори списък, не знам, но така или иначе, едни от най-популярните и хубави лица, надявам се скоро да види бял свят като видео, за да може да тръгне. И това е един от вариантите, когато чуваш песента, да се сещаш за какво е направена тази песен. Аз искам да ви кажа, че не е много трудно да видите до този момент какво е направила Велислава, до този момент какво е направило Сдружение Кауза. Да. Вижте колко бебета и колко болници прегърнаха това момиче и хората от Сдружението и вече имат своите ковиози. Аз мисля, че не е много далеч времето, когато ще имаме и своята детска линейка. Няма да се откаже. От нас зависи. От нас зависи, не да. Не се отказвайте. О, не. Няма. А от всички нас, дарителски SMS, текст на латиница, DMS кауза на номер 17777, цена на един SMS 1 лев. Разбрахте, по-малко от 100 000 трябва. Бързо ще ги съберем. Ние сме добри хора. Казвам ви до утре. Дано и до утре сме събрали всичките пари. Дано. Спорен ден. Винаги има още нещо.